покажем с какъв аутфит сме. Аз не съм снимала интериора. Здравейте и добре дошли в моя канал. Днес ще ходим да тестваме ресторант Skyline Bar and Dinner. За съжаление нямат все още направен сайт и съжалявам, че виждате по този начин екрана. Просто снимах от телефона и няма как да го покажа по-отблизко. Резервация мисля, че можете да направите само по телефон. Ние така я направихме. Това е работното време на заведението. И е време да посетим Facebook страницата, за да добием представа къде ще ходим. Имат меню за Трифон Зарезан или Свети Валентин, който иска това да празнува. Коверта явно е 55 лева. Може да видите абсолютно всичко в Facebook страницата им. Имат и обедни менюта. Тук ще видите един десерт, който аз така и не видях в менюто им. Нямаше абсолютно никакви десерти в менюто, което ние разглеждахме на място. Това е сайт, който открих, когато написах името на ресторанта. Аз обичам, когато ще ходя някъде, да видя абсолютно всякакви мнения. В този сайт имаше единствено положителни мнения, което е добре. Това е плюс за ресторанта. Сега ви отварям и техния инстаграм, просто за да добиете представа какви са порциите. Много са изискани, поне на снимките, които гледах. В инстаграм страницата може да видите и менюто. Това са няколко кадъра от него. Ние с Александър си поръчахме ловено пилешко с чедър сос и кралски котлет. Това са част от отзивите, които видях в Google. Всеки човек може да ги провери там. Има както добри, така и лоши. Мисля, че е време да започваме с преживяването. Трябва да се водиш отзад. Добре. Да покажем с какъв аутфит сме. Супер монтажна пълта. Да. Тези мачки. Там се пуши явно. Не да се отоплява. Ама и за бебе. И 26-та. Аз не съм снимала интериора, който е тук отвън. Но в момента просто е много студено, защото не са запалили печката. Айде да ходим. Здраве.
Долу горе става. Мога да бъде крати голям, защото аз готвя месото вкусно. Така е. Тъй, че мога задоволително, но аз бих се справил малко по-добре. Добре. Това мога да се променя вкуса. Добре. Чедър, пармезан, пилешко месо и картофено пюре от цела картоф, така. Барабар с броколи. Да. Просто това е моето. Много е вкусно, да. Много е хубаво. Първо впечатление? Не. Идеална комбинация. Ще го откраднем като рецепта. Ай, мое. Ще започна с първия минус, за съжаление, чакането. Пристигнахме в заведението в 6 часа вечерта. Имайте предвид, че бяхме единствените хора там. Около 20 минути сме чакали да вземат поръчката и да ни донесат виното и водата. Допълнително чакахме около час за моя стек. Бяхме единствените хора в заведението, нямаше друг. Плюсът е, че обслужването беше много добре. Момичето, което ни обслужи, беше много мила и усмихната. Интериора е направен много добре. Имаше нещо странно в менюто, това, че нямаше никакви десерти. Абсолютно никакви, пък аз съм любител на сладкото и това го забелязах. В момента съм на панорамната тераса, на която се пуши. Точно нея вечер нямаше как да седнем там, защото беше студено и не бяха запалили печката. Разпределението на повечето маси и столове не позволява да се любуваш на гледката и затова със сигурност не съжалявам, че седнахме вътре. Ето я и печката, за която говоря. Относно храната. Порцията на Александър пристигна по-бързо и беше по-вкусна. Поне според мен. Месото не беше сухо, макар че беше пилешко филе. Моята порция също беше много вкусна, стейка, но просто самото месо беше доста сухичко, може и да виждате. Ще пусна и една снимка да видите, ако може да придобиете представа горе-долу. Сосът беше много вкусен, а картофеният чипс беше солен. Аз ям просто по-безсолно, готвя без сол и затова чипсът не ми направи толкова добро впечатление. Това е общо взето всичко, което искам да кажа за този ресторант. Надявам се да ви е било полезно. Също така да ви е харесало. Ако е така, харесайте видеото и се абонирайте за канала, за да гледате подобни видеа. Обмислям това да бъде една нова поредица, която да покаже реалната страна на заведенията и да видим коя храна е по-вкусна.